тази вечер, целта на организираната от нас кръгла маса. И кръглата маса е част от съпътстващата програма на международния екслибрис конкурс, който се откри в петък вечер в нашата галерия. Първо издание за Варна, че със сигурност ще стане традиционен този екслибрис конкурс. Вероятно на принципа на биеналитата, така че след две години ще получавате второто издание. Екслибрис конкурсът има с много голям успех, тъй като имаме над 200 участници от цял свят, от 37 държави. Имаме над 500 творби изпратени за участие в конкурса. Селектирани бяха 119 автори, 169 творби влязоха в селекцията на журито за изложбата. Благодарение на подкрепата финансовата на община Варна има възможност и ще бъде изготвен хартиен каталог за изложбата, който ще бъде изпратен на тези 119 автора по целия свят. Каталогът ще бъде изпратен на всички на всичките около 30 екслибрис асоциации национални по света, които с този каталог ще представя Варна и ще представя нашата страна пред